Въпреки силното второ полувреме, Етър записа още едно поражение. Какво се обърка за отбора, ще разберем сега от старши треньор Емануел Луканов. Господин Луканов, както споменах вече, силна втора част за вашия отбор, но какво се обърка всъщност цялостно за Етър днес? Нищо не се обърка, абсолютно. Ние да си действахме по план. Първото полувреме беше доста плахо от наша страна. Нали, не можахме така да задържим топката. И имаме футболисти на контратака, обаче ти за да направиш контратака, нали, трябва да отнемеш топката в средата на терена и да рестартираш, да направиш тази контратака. Това не се случваше поради плахата ни игра. Обаче второто полувреме, както виждате, от първата минута до последната ни имахме положение. И тук вече искам да апелирам, вече петия матч ли кой играеме, ние само губиме през ВАР. През ВАР губиме. Не знам как всеки казва, че има дуспа на Ивайло Димитров. Един човек не може да види. Аз това не мога да го разбира. С Славия губиме мача, не мога да се докаже, че от засада. При това има дуспа на Тошев. Също Черноморе има дуспа. Има червени картони. Също Берое пак смея да кажа, че има някакъв фал срещу вратаря. Днес пак има дуспа, всеки го казва. Не знам вече какво аз да кажа. Не знам какво да си мисля. Искам конкретност, искам повече концентрация. Това вече наистина, колкото и нерви да имаш, колкото и културно да се държиш, аз не мога да го приема. Не мога да го приема. И тия хора вътре, те се борят за всяка топка, на всяка тренировка. Раздават се на 1000%. И в един момент, какво се случва? Това не е справедливо. Не се прави така. Не е справедливо. Аз съм за справедливостта. Когато има, сме слаби или не може да играем, или сме надиграни. Окей, вкарват ни гол, нали? Няма никакъв проблем, абсолютно никакъв проблем. Това вече пети матч ние да губим. Поради, нали, аз не знам как да се изразя, вече ми идва в повече. Не, нещо в повече ми идва това. Но чисто тактическа гледна точка, видяхте, второто по време опитахме, вкарахме всички офанзивни футболисти, нормално е да рискуваме, те започнаха да бавят играта, имахме ситуации, имахме положение, още първата минута на Янко Ангелов, пак от статично положение. И не забравяйте, че играем срещу много силен отбор, срещу много, много силен отбор. Нали, ако ги сравним по единици, нашите не отстъпваха нищо. Отбора на ЦСКА си изигра мача първото по време с бързина, с динамика. Ние бяхме малко плахи, но второто по време изцяло беше наше. Изцяло наше по време. Опитахме да изравниме и евентуално да го спечелиме този мач. Но за пореден мач, пак ви казвам, не успяхме. Но нищо не се е объркало. Какво да се е объркало? Държахме мача до последно. Превръща ли се недостатъчно добрата ефективност в атакуващ план като проблем за Етър? Като не вкарваш, разбира се. Нали, в следващи моменти пък вкарваме, нали, гол, повеждаме, вкарваме два гола, повеждаме, пък там пък липса солидността в защита. Така че и едното, и другото до този момент липсат на нашия отбор. Нали, тая солидност. Споменахте, че вашият отбор трябва да изстрада първата си победа. Започва ли обаче цялото това напрежение и страдание да тежи на футболистите? Не, нищо не тежи. Абсолютно нищо не тежи. Виждате, излязоха второто по време агресивно и играха. Абсолютно нищо не тежи. Значи, ние играхме срещу едни от най-силните отбори, нали, в групата. Така че не ни тежи това нещо. Представянето е добро и... да, би трябвало да изстрадаме тази първа победа, но... Но няма да е лесно, нали? Всеки го знае това нещо. Но нашия отбор се представя много, много добре във всяко едно естество. Сега ви предстои двубой с Ботев Пловдив. Можете ли да се възползвате от турбуленциите и в отбора на канарчетата? Мислим да се възползваме. Това пак е много силен отбор, нали, с бюджет, който е може би същия като на Лудогорец. Не знам, нали, да не навлизам в такива икономически, нали, въпроси, но това е също много силен отбор. Това е липсата на точки, е проблем. Ще гледаме да се възползваме. Нали, първо да възстановиме и после, както винаги, да се подготвяме за този матч. Ще ги гледаме, ще ги разучиме и трябва да вземем вече. Наистина на Ивайло играеме, трябва да го спечелим. Благодаря ви, успех. Благодаря.